Официалните празнични дни в България се регламентират от действащото българско законодателство, Кодекс на труда, член 154, отбелязват се с различен цвят в календара и са неработни дни за всички български граждани. Това са: Нова година. Ден на освобождението на България от османско владичество. Великден. Ден на труда и на международната работническа солидарност. Гергьовден – ден на храбростта и празник на българската армия. Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Ден на съединението на България. Ден на независимостта на България. Ден на народните будители. Бъдни вечер. Рождество Христово, Коледа. През 2024 година почивните дни са общо 116 на брой. 14 от тях са официални празници, а 3 от официалните празници се падат през уикендите, събота и неделя, което по закон означава, че се взимат като почивни в първия работен ден от предстоящата седмица. Изключение прави Велика събота. Най-много почивни дни има през месеците май и декември, което ги прави подходящи за пускане на отпуски и планиране на почивки.